И айде така, докато си работиме да си преговорим малко ремъчното задвижване, порочните практики, къде се провалят нещата, къде може да сгрешим. Все е такива хуи неща, които съответно като дръпнеме чертата, прецакваме крайния клиент. Дали с висок разход на гориво, дали с намалена мощност, дали с някакви проблеми по периферията. Една кожница с проблеми така му изсипваме, когато ние не знаем и не сме достатъчно добри в нещата, които правим. Затова има различни обучителни материали, които обаче ние като механици, разбира се, не използваме, защото сме с убеждението, че знаем всичко и правим всичко по най-добрия начин. Така че е така да си поговорим малко, да си преговорим нещата и да видим как може би не се правят нещата. В момента сме с едно 1.6 и двойка теди генерация. Едно стандартната генерация, която доста често се вижда в цялата Volkswagen група. Нещо, което не би трябвало да има какво да ни изненада, но доста често съответно виждаме изненади, след като отворим за ангренажен ремък. Този случай не е така изключение от нещата. Първо видяхме грешно синхронизиране горе на нашите раздвижни колела. Това е първата грешка, която мога да се направи. Знаеме, имаме раздвижно колело на нашия разпределителен вал, имаме раздвижно колело на помпата за високо налягане. Ето виждаме, има белег. Крис, това е common rail помпа, защо ще има белег? Нали е безконечна помпа. Има белег, според този белег зависи съответно регенерацията на нашия DPF филтър. Вау, нещо, което трябва да внимаваме, когато заменяме елементарно нещо като ремък. Първото нещо е, че видяхме тук проблеми, съответно оплакванията на клиента от DPF-а се обясняват. Съответно след това видяхме, че е използвано силикон. Моля ви, не използвайте силикони на мястото на уплътнения, опръстени, семеринги и така нататък. Ще видим само след малко за какво става въпрос. Това е практика, която трябва да оставите още 20 години по-назад, когато нямаше масово опръстени гарнитури, силикони на склад и така нататък. Днешно време всичко е на една ръка разстояние. И моля ви, ако имате проблеми с сигурността, с това нещата да станат сигурни, не слагайте силикон там, където няма нужда, защото нещата се прецакват. След това отиваме и стигаме до семеринга на коляновия вал. Тук, мили колеги, има специализирани инструменти, които ни помагат за демонтажа на семерингите. Не използваме отверки, които да нараняват леглата. Ето виждаме тук какво се е получило. Как е драно и съответно блъскано. Ето виждаме също нещо и от другата страна. Нещо, което е недопустимо за това легло. И виждаме как отвора на плочата е станал елипса. Нека отидем и до семеринга. Ето го съответно инструмента, който ни помага за изваждане на въпросния семеринг. Чакни линка по-горе, там споделяме абсолютно всичко, кои са инструментите, какъв е ноу-хауа, къде може да се прецакаме, абсолютно всичко за смяната на това ремъчно задвижване и всичко, което ти трябва за регулажа на нашите раздвижни колела. Абсолютно всичко от до споделяме. Крис те хваща за ръка и буквално те превежда през целия процес. Не е нужно да знаеш много, да правиш много, просто цъкни линка по-горе, вземи обучението за
смяна на ремъчно задвижване и, и си в играта. Няма да имаш такива проблеми, няма да имаш оплаквания от, от страна на клиентите, няма да се чудиш с какво да извади семерингите, няма да съответно да правиш ти по автомобилите. Елементарно, елементарно, просто трябва да се използва, така че цъкни линка по-горе, а ние продължаваме. Ето това е инструмента, както казах, споделяме за, за всички инструменти, всичко, което е нужно за, за процедурата. Съответно, това, което виждаме тук и е нередно, имаме силикон на семеринга, т.е. колегата е видял, че е прецакал положението, е използвал силикон тук, нещо, което е недопустимо. Ето така, така изглежда съответно семеринга без силикон, той е набразден. Идеята е да има гладка повърхност, тук да легне и да уплътни. Тази гладка повърхност е нарушена. Няма такава повърхност. Съответно, в обучението споделяме и още нещо много важно. Много често не се знаят нютоните за стягането на ето тези шпилки. Връщаме се до нашия мотор. Съответно, стягайки въпросната шпилка без да знаеме какви са нютоните, натягаме и пукаме ето тази тънка стена, която виждаме в дъното на отвора. Зад тази тънка стена е нашата водна магистрала, която охлажда съответно нашия кръг и реално погледнато клиента се връща в връща се за рекламация, тече ми водната помпа, след смяна на ангренажа, на нещо се случи и така нататък. Разглобяваме и ни настръкват косите, виждаме, че през шпилката тече антифриз. Защо? Защото не сме знали правилните нютони, не използваме динаметрични ключове, стягаме на ръка и дори не сме усетили, кога сме спукали водната магистрала. Когато цъкнеш в линка по-горе, ще видиш, има снимки на спукана такава водна магистрала, кой, как, защо, какво. Всичко обясняваме, целият ноу-хау споделяме, всичко, което ни пази във времето. Така че умните използват, глупавите се опитват да измислят нещата сами и така нататък. Нещо, което, когато работиме по една брой хиляди марки, модели и така нататък, няма как да знаем абсолютно всичко. Както добре знаете, ние сме специализирани само в Volkswagen групата, така че споделяме целият ноу-хау, който имаме в Volkswagen групата. Надявам се, че това кратко включване е било полезно. Ако е така, сподели, нека стигне до повече, както собственици, така и колеги, нека нещата се правят на малко по-високо ниво и нека следващото поколение механици са малко по-подготвени за елементарните казуси. Тук не си говорим за някакви казуси, които изискват изключително много знание и внимание. Тук си говорим за рутините неща. Така че, колеги, отговорността е във всеки един от нас.